Мишо, Египет и Судан, служи Египет обаче. Къде е шибана я Нил? Защо не мога видя на картата? Ето. Там аз, не, не, обаче не е езерото. Не, защо слагаш Судан? Дай Египет. То, защо пък Египет бе, тапанар? На целия свод ли играте? Уганда. Не, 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 не давай Уганда, дай Судан просто. Уганда! Това е... Това е Дунав! Не! Румъния! Румъния, България! Не, брат, това е Дунав, не мога да повярвам на живота ми. Не е Дунав!